Здравейте и добре дошли в нашия канал. Днес ще разгледаме 15 ключови факта за демокрацията, която формира света такъв, какъвто го познаваме днес. Ще разберете как е възникнала, как работи и защо е толкова важна. Останете с нас, за да научите нещо ново. Дефис. Факт 1. Демокрацията възниква в Древна Гърция. Първите демократични институции се появяват в Атина през 5 век пр.н. Като гражданите имали право да гласуват директно за важни решения. Факт 2. Думата «демокрация» означава «власт на народа». Думата «демокрация» идва от гръцките думи «демос» – народ и «кратос» – власт, което буквално означава «власт на народа». Факт 3. Има различни форми на демокрация. Има пряка демокрация, където гражданите участват пряко в управлението, и представителна демокрация, където гражданите избират свои представители. Факт 4. Представителната демокрация е най-разпространена в света днес. В повечето съвременни държави хората избират представители, които да вземат решения от тяхно име. Факт 5. Конституциите играят важна роля в демокрациите. Конституцията определя основните закони и принципи на демокрацията, като защитава правата на гражданите и определя структурата на правителството. Факт 6. Правото на глас е основен стълб на демокрацията. В демократичните държави гражданите имат право да гласуват на избори, което им позволява да влияят на управлението. Факт 7. Свободните и честни избори са ключов елемент. За да бъде една държава демократична, изборите трябва да са свободни, честни и конкурентни, за да се осигури реално представителство на народа. Факт 8. Правото на свобода на словото е от съществено значение. В демокрациите гражданите имат право да изразяват своите мнения и идеи, дори когато те са критични към правителството. Факт 9. Разделението на властите осигурява баланс. Демокрациите често имат разделение на властите законодателна, изпълнителна и съдебна, за да се предотврати концентрацията на власт в една ръка. Факт 10. Никой не е над закона. В демокрациите правителството и гражданите са подчинени на закона, който гарантира справедливост и защитава правата на всички. Факт 11. Гражданското общество играе важна роля. Организациите на гражданското общество помагат за поддържане на демократичните процеси, като се борят за правата на различни групи и насърчават активното гражданство. Факт 12. Демокрацията се развива с времето. Модерните демокрации не са статични, те продължават да се адаптират към новите реалности и предизвикателства, като технологиите и глобализацията. Факт 13. Демокрацията е под заплаха в някои части на света. Въпреки че много държави се стремят към демократични принципи, има страни, където демокрацията е под натиск или дори деградира към авторитаризъм. Факт 14. Активното участие на гражданите е критично за оцеляването на демокрацията. Демокрацията зависи от участието на гражданите в обществения живот. Гласуването, протестите и участието в обществени дебати са важни за нейното функциониране. Факт 15. Демокрацията не е съвършена, но е най-добрият начин за управление досега. Въпреки своите недостатъци, демокрацията остава най-ефективният модел за гарантиране на свобода, справедливост и равенство на гражданите. Заключение: демокрацията не е просто политическа система, тя е начин на живот, в който всеки гражданин играе роля. Като защитаваме и развиваме демократичните принципи, ние осигуряваме бъдещето на нашето общество. Ако ви хареса видеото, не забравяйте да се абонирате за още подобни материали и да оставите коментар с вашите мисли за демокрацията. Благодарим ви за вниманието!